Следваща тема. Протест на правосъдие за всеки. Мисля, че пореден има до вечера. Съдебната власт е цялата власт, кой спря реформата. В същия момент вчера прокурори и следователи критикуваха остро идеите за промени на закона за съдебната власт. Владимир Николов, председател на Асоциацията на прокурорите, и Андрей Георгиев, член на управителния съвет на Съюза на съдиите в България, влизат в студиото. Добро утро и добре дошли и на двамата. Добро утро. Първо въпрос към представителя на прокурорите, понеже някои от огромните скандали не останаха някакви и коментирани. Асоциацията защитаваше плътно Иван Гешев, бранеше го. Продължавате ли да смятате, че несправедливо е сменен от поста? Или асоциацията винаги подкрепя като мажоретка силния на деня, този, който в момента е главен прокурор? Категорично не сте прав, не приемам подобни квалификации. Въпрос за мажоретки. Да. Асоциацията никога не е подкрепила конкретен главен прокурор. Асоциацията на прокурорите в България е подкрепя и подкрепя и ще подкрепя принципи и каузи. Гешев подкрепя. Независимостта на прокуратурата и опитите за някакво политическо или друг тип вмешателство. Независимо кой е бил главен прокурор. Това е категорично невярно. Отново подчертавам, въпросът е принципен. А сега, в момента, заставате ли на страната на прокуратурата, която определено не хареса тези промени, които бяха направени, които редактират и ограничават функциите на главния прокурор? Ние заставаме не на страната на прокуратурата, а на страната на върховенството на правото и на страната на обикновените хора. На това, което всички ние имаме нужда. Впрочем, реформата трябва да е усъвършенстване, тя трябва да има конкретни цели и резултати, които няма как да бъдат постигнати с промените в Конституцията. Там е основната наша критика, тъй като прокуратурата практически беше поставена под пълен контрол на силните политически. Сега ли беше поставена? Или да, така си с беше? Промените в Конституцията беше поставена. А преди как беше? Ако е имало проблеми, решението на това нещо е да се засилят гаранциите за независимост. Така както беше подходено към колегите съди, абсолютно правилно ние го адмирираме. Същия подход трябваше да бъде прият по отношение на прокуратурата, но не. Българският законодател избра според нас погрешния подход и той ще има негативни явления. Не за прокуратурата. Той ще има последици за всички нас, защото зависима прокуратура няма как да изпълнява функциите си по борбата с престъпността и най-вече корупция по високите етажи на властта, защото корупцията по високите етажи на властта... Само момент, точка, за да ви задам въпрос и да влезем в диалог. Може ли в диалог в режим или прокуратурата само говори? Не. Въпрос, който е много важен за репутацията на прокуратурата, и вие като прокурори, как коментирате твърденията и на господин Сарафов в един по-ранен етап и на градския прокурор на София, Илияна Кирилова, че по политически опорки се пишат клеветнически статии от прокурори в прокуратурата, пращат се на флашки, на кафяви медии, за да дискредитират и да компрометират определени хора. Даже има самосезиране за престъпления, в които се набедяват тези хора. И че това е правено. В коментирано в кабинета на главния прокурор. А може би се прави и в момента. Само че прегрупирането е станало от един главен прокурор към друг. Вижте, категорично подобни практики са недопустими. Аз лично, колегите масово прокурори, асоциация на прокурорите, не подкрепяме подобни неща. Очевидно, това е проблем за цялото общество. Да, размятането в медиите, разбира се, когато има данни за престъпление, те трябва да бъдат разследвани. Размятането на всякакви списъци, компромати, подаване някаква информация е явление, което е вредно и то, разбира се, трябва да бъде преустановено. А с днешна дата, виждате ли такива информации в медиите, които ви говорят това, че тази практика всъщност продължава? Аз виждам тенденция в медиите. Например, по случая с митниците, за да бъдем конкретни. И в случая с митниците, в предходни случаи с нотариуси и така нататък, се наблюдава изтичане на някаква информация. Откъде според вас? Наблюдава се пускане, пак казвам, някакви списъци, в които се включват имена на магистрати. Наблюдава се тенденция въобще за омаскаряване на някакви хора, които очевидно не са удобни на някой. Аз не мога да кажа откъде. Със своите ресурси и способи. Аз лично не мога да кажа това дали е така. Ако е така, това, разбира се, тече протокол на анонимен свидетел. Разбира се, е неправилно и не следва да бъде
позволявано. Само още нещо от, така, от действителността ни напоследък. Според вас, редно ли е главен прокурор да се среща с човек, в чийто офис или кабинет в този момент тече обиск? Това, което явно се е случило в кабинета на Сарафов след обаждането на тогава главния секретар Живко Коцев до него. Не мога да коментирам конкретни случаи, тъй като не съм запознат с детайлите. По принцип... Като главен прокурор говорите главен и те прокурор, никога не са запознати с детайлите. По принцип, ръководството професионалното на прокуратурата с Министерството на вътрешните работи, с останалите партньори, борбата с престъпността е нормално да поддържат комуникация. Разбира се. Както на по-ниско ниво, прокурори поддържат нищо, комуникация с... Нищо, че става дума за човек, който очевидно е разследван. Ако това е така, вече зависи естеството на комуникацията, това вече трябва да бъде установявано. Добре, господин Георгиев, защо позицията на Съюза на съдиите знаем каква е. В този момент обаче необходимо ли е да има протести, след като май българското общество приема за нормално и нотариуса, и 8-те джуджета, и някакси детайлите остават за група съветски учени, медии, които се вълнуват в някаква степен от случващото се в прокуратурата, асоциации на прокурори, асоциации на съдии. Успявате ли тази тема да я преведете на когото и да било, извън пряко засегнатите? Това не е лесно, първо, да се преведе темата. Второ, сега не разбирам само връзката на въпроса ви с протеста. Съюза на съдиите не си спомням да е провеждал някога като съюз протест, за каквото и да било. Ние основно изразяваме становища в подкрепа или не на, на определени позиции. Става въпрос, затова поставям така въпроса. Това, че имаме някакви еднакви позиции с други организации, те не са между другото абсолютно еднакви. Проблемите очевидно са такива, че не се прави разумен дебат и виждаме същото и с въпросите, които задавате. Вие разбрахте ли кой пуска пачки и кученца контролирано? Чакайте, съда не е разследващ орган. Като разследващ като граждани, като човек, да, ами, има отношение. От, колкото вие сте разбрали, толкова и аз. Аз не разполагам с други източници на информация, по-различни от това, с което всички други разполагаме. Проблема тук е, че от 6-7-8 години се развиват едни и същи тези, с едни и същи аргументи за независимост на прокуратурата, за което ние нямаме нищо против да има независимост на конкретния прокурор, но въпросът е как тази независимост върви системно. Прокуратурата в България е организирана тъй или иначе като йерархична организация и това има своя смисъл, защото ако нямаме един главен прокурор, ще имаме 28. Проблема е как да организираме така нещата, че този главен прокурор да има функционална възможност да следи правилното методическо провеждане на разследването, но да не може да налага персонални решения в съдебната система. Това е или едното, или другото. Не трябва да го това, може. Това, което беше направено до момента, според вас, стъпка в правилната посока ли е? Посока, така че да не говорим за банкета, за ти си го избра, за това, че във ВСС има въшки, да не цитираме хора, на които любимата им реплика била: ако няма доказателства, ще си ги донесем. Вижте сега, стъпка в правилната посока е много трудно да се каже, защото трябва да има абсолютен комплекс от мерки, които водят към един резултат. Ако пипнете едно нещо от този комплекс, всичко, цялата структура ще се разбие. Добре, как ще разберем, искам да попитам нещо конкретно за семейството и за това облагодетелстване, за което Невена Заркова, ваш колега прокурор, обясняваше, че има група прокурори, които работят на частно, покрай Петю Еврото. В едно заведение, в което могат заготовки за обвинителни актове, един да се удари, друг пък да се уневини. Това може ли да бъде преодоляно и да не бъде толкова срамно петно, не само за прокурорската професия, изобщо за цялото ни общество, такова търгуване с правосъдие зад кулисите, с официалните ресурси, неофициално, мафиотски. Разбира се, че може да бъде преодоляно. Още повече то трябва да бъде решително преодоляно, защото това е отвратително явление. Никой от нас не го адмирира.
Това може да бъде преодоляно само с общ институционален отговор, с конкретни разследвания и с изграждане на такава конституционна и законова рамка, която да създава предпоставките. Впрочем, виждам анонса защо прокурори, следователи и съдии са против съдебната реформа. Това не е така. Ние сме най-големите радетели за просветена, разумна и стратегическа съдебна реформа, която да има резултат. Какво ви е отношението прямо изнесеното от Владислава Цариградска? Колегата Цариградска излага данни за осъществен спрямо нея натиск, заплахи. Разбира се, държавата, съответните органи са, в момента реагират правилно, осигуряват съответна защита на колегата Цариградска и по всички тези въпроси трябва да бъде извършено наистина пълно всестранно обективно разследване. Аз не бих се съгласил, защото и разследването започна 2.5 години след сигнала. Сигналите са налични, те винаги са били в обществото, представени са и пред Висшия съдебен съвет, оттам вероятно са предадени на прокуратурата. От 2019-2020 са заплахите, 2022 беше първия разпит на съдия Цариградска. Така е, че към настоящия момент са на лице такива разследвания, дори да е направен пропуск, сега трябва да бъдат положени. Тя към настоящия момент е написала едно писмо, че не се чувства сигурна и че се чувства, че продължава да се чувства застрашена. Не мога да коментирам личните преживявания на съдия Цариградска. Аз мисля, че пак лични отново преживявания има заплахи, те бяха цитирани. Да, нали помните за заплахи, децата момента, и на дъното на язовира с бетонирани крака? Тъй като крака. Съм лично запознат, а съдия Цариградска, когато се е започнал този казус, тя е била в съдебен район Ловеч, работи в районен съд Луковит. В момента тя е съдия в окръжен съд Плевен, където и аз работя. При ставане известни въпросите заплахи, лично ние сме предприели мерки с съдебна охрана, с Министерството на вътрешните работи и регионалната дирекция, за да бъдат предприят целият този комплекс много мерки. Аз конкретен... мога да кажа това, което се случва към момента. Към момента сме реагирали така, както трябва. И ще реагираме по този начин. Трябва да бъде, отново повтарям, всичко изяснено, абсолютно адекватно. Само, че в всичко това нещо не бива да ни интересува жълтината и нещо подобно. Не, жълтината. И тази мантра, целият разговор, цялата мантра за лошата прокуратура. Целият разговор, жълтина, наистина ли смятате, че темите и казусите, които поставяме с жълтина? Най-важният проблем в случая е това, което ни дава Конституцията, това, което ще ни даде закона за съдебната власт. За закона за съдебната власт, само да ви попитам, моля ви, понеже времето ни изтече, кратки отговори. Беше увеличено времето за обществено обсъждане. Това означава ли, господин Георгиев, че този състав на парламента няма никакъв шанс да приеме закона за съдебната власт, поправките в него? И това какво означава за ВСС и за нов главен прокурор? Къде напред в времето се отмества тази перспектива? Това, което виждаме от години. Просто, че всички тези въпроси се поставят в един политически контекст, подчиняват се на едни изтъркани вече и отречени философски постулати, които виждаме, за които едни хора упорито се борят още от конституционните промени от 2014-15. Се въртим в същия кръг. Нищо не се е променило. Тезите означава са ли отлагане? Означава ли още, да знам, той Сарафов може и пълен мандат да си изкара? Както е тръгнало, всички органи в управлението на съдебната система почти изкараха по един пълен мандат. ВСС вече върти втора допълнителна година. Инспектората си изкара допълнителен мандат. Почти. Последен така, въпрос че... от мен. Сарафов, разбрахте ли защо се срещал с Петю Еврото? Питайте господин Сарафов. Вие разбрахте ли като прокурор? Като прокурор, не защото аз не работя в Софийска градска прокуратура, не работя в компетентната прокуратура, която проверява тези обстоятелства, няма как да имам достъп до тази информация. Не е професионално и не е коректно да коментирам слухове и нещо подобно. Това е въпрос към съответната прокуратура, съответния наблюдаващ прокурор. Тук съгласявам с колегата, че проблема за съдебната реформа не е в българските съдии, прокурори и следователи. Впрочем, искам да им пожелая здраве и много сили да изпълняват своите функции така, както трябва с оглед днешния празник, професионален ден на българската конституция. Проблема е политически, защото действително ние сме в конституционна криза, а пореден парламент не е способен да осъществи и да изпълни своите конституционни и законови правомощия. Не се избират съответните органи. Процесите не върват така, както трябва, отчитайки мнението действително на всички заинтересовани, нещата да се подобрят. И огромната вина тук не е към колегите, които работят в системата. Да, а вие разбрахте ли за какво е срещата?
след толкова време, след тази снимка? Вижте, аз съм казал още много отдавна. Не искам да се занимавам с криминални сюжети. Не ми е това работата. Разберете, моята цел е да следя за спазването на закона. Аз съм граждански съдия. Нали? Аз искам да следя хората, на които банките се опитват да им вземат нещо, което не трябва да им вземат, да не го правят. И изведнъж се налага да слушаме всичко това и да го разбираме. И бих казал, че вината до някъде си е и наша, защото ние нямаме сили като система и нямаме време да навлезем в тези процеси, да ги разберем и да реагираме адекватно. Благодаря и на двама ви. За съжаление, ако ние не следим криминалните сюжети, те започват да следят нас. Но очакваме да следите не само криминалните, а институционалните сюжети. Добре. Благодарим ви. Като греши се съгласявам с колегата и благодарим за поканата. Благодарим. Новините.